Добро утро от леко снежна София. В момента е 2 градуса, духа вятър, вали суграшица и аз заминавам към стадион Васил Левски, защото тръгваме към Гърция. Отиваме към Солун, благодарение на Xiaomi България, които ме поканиха на едно събитие, което всъщност ще правим нощна фотография днес. В Солун също се очаква да вали, обаче аз имам чадър, маратонките са гортексови, така че не ме бърка особено много, а и мене винаги такъв тип време ми харесва. Не ме е спъвало по абсолютно никакъв начин. Заминавам към стадиона, тъй като сборният ни пункт е там и след малко трябва да тръгваме към Солун. Не знам всъщност колко хора ще сме, кои хора ще сме изобщо. Ще видя вече когато стигна до стадиона и ще ви взема с мене на тази, така да кажем, работна екскурзия. Стигнахме в хотела, който след малко между другото ще ви покажа, ще направим рум-тура, който всеки път правя, когато правя някакви влогове. Сега обаче отиваме към ресторанта, тъй като закъсняхме малко с времето и явно имаме някоя резервация, която трябва да стане малко по-бързичко, така че отиваме първо да хапваме, после се занимаваме с рум-тура или както всъщност ви ги структурирам във влога и имаме да правим един анбоксинг. Много добре изглежда за момента. Сега ще видим какво ще хапваме. Това ще е доста фън днеска. Ще ви покажа след малко и гледката, защото пък се вижда и морето от тук и е много добре. Време е вече за рум-тура. Започваме с банята, супер стандартна, тоалетна, мивка, голямо огледало. Тук е душ, частта, която трябваше да е нещо като кабина, ама май е с перденце само. Продължаваме нататък, където вече е и стаята. Много добре изглежда, достатъчно голяма е поне според мене. Имаме си нощно шкафче с някакво мега яко радио Holiday Inn Тесалоники, което това съмнявам се изобщо да работи. Имаме си телевизор, който мога да гледаш най-вероятно само от стола. От тази страна почти няма да се вижда със сигурност. Отделно от това кана за вода. Имаме си тук и хладилниче, едно бюро, от което може да се работи и някаква гледка, нещо. И гледката ни всъщност е ето това. Главната улица отдолу. Честно казано, стаята мисля, че ще свърши перфектна работа за тази една нощувка тук. Нещо, което обаче искам със сигурност да похваля много е храната в хотела. Просто беше страхотна. На изключително добро ниво. Както ризотото с гъби, което ядох, така и платото с сирена бяха наистина страхотни. Нямам абсолютно никаква забележка към тях. Храната тук в Holiday Inn хотела в ресторанта е топ от всякъде. Не са кой знае колко много ресторантите към хотели, които предлагат наистина страхотна храна. Не просто такава, която да става, а страхотна, така че тази тук беше супер. Нещо, което обаче ще бъде малко по-странно, е, че всъщност ще вали. И очакваме, може би, близките, да кажем, 40 минути до 1 час да завали. И тази вечер ще е много дъждовно, а ние ще трябва да ходим да снимаме. Готиното на този workshop е, че ще бъде с фотограф на лайка. Тоест той ще води workshop как да снимаме с телефони, така че оттам също ще ви покажа абсолютно всичко. Сега обаче искам да разопаковаме нещо. Буквално ни я дадоха като влязохме в хотела и нямам никаква представа какво има вътре. Започваме с това, че изглежда много стилно. Но нещата, които винаги са идвали от Xiaomi, винаги са изглеждали много стилни. Имаме си пинче, което е Xiaomi 14T, това е за 14-та серия. Ще продължим с това нещо, което нямам представа какво е, но е продълговато. Тук имаме стативче
за телефон на Xiaomi, което може да си закачите телефона и да го оставите така. И можете всъщност да си използвате за малко по-стабилни кадри, тъй като нещо, което дори е разтегаемо, което е още по-яко. За хората, които всъщност се чудят как може да подобрите една част от снимането си поне на видео с телефон, това е когато имате стабилен захват на самия телефон. Т.е. когато имате някакъв вид стативче, ще е много по-лесно с него да си снимате, така ще имате малко по-стабилно изображение. А за други лайфхакове последвайте канала и ще ви споделям от време на време какво се случва и какви са моите tips and tricks за това как може да си подобрите работата. Сега продължаваме обаче нататък с нещата. Имаме една доста голяма кутийка, която, какво има в нея? Имаме чаша. Имаме термочаша на Xiaomi, пак 14T Series, и това, което ми харесва, е, че изглежда, че ще се затваря доста плътно тази чаша. Още една кутия, която е малко по-мъничка, която обаче се състои от две неща вътре. Първото е, че имаме ремък в червен цвят, който ремък всъщност ще служи най-вероятно като за нещо, може би подобно на камера. Падна нещо тук. Аха, окей. И имаме, това е пауч, като по всяка вероятност това нещо ще е като кълъв за телефона. 14-та серия, може би сега ще трябва да влезе вътре в това, за да може малко поне да го предпазим от дъжда, въпреки че не би трябвало да има никакъв проблем с дъждовете, но честно казвам, това нещо ми харесва. Това мога да му намеря приложение без никакъв проблем и с този ремък ще си пасва идеално. И е време да извадя малко лаптопа и да поработя, тъй като имам някакви планове, защото пък след един час трябва да сме готови на линия да тръгваме на разходката, тъй като пък ако вали, не знам какво ще се получава, но предстои да разберем. Ако случайно се наложи, ще оставя Озмото и ще снимам само с телефона, или ще снимам примерно само с Xiaomi-то. Това вече предстои да разберем тепърва. Тъй че, айде! И естествено никъде не отивам без парфюм. Взел съм си с мене Bois Imperial на Essential Parfums. Това е един от най-готините минерални парфюми. Буквално, така да го кажем, това е може би малкият брат на Ganymede. Тук Quentin Bisch много добре се е постарал и с блендинга на парфюма. Цялостно качеството на парфюма е много добро. Мисля, че е един от най-добрите варианти. Под 200 лева за 100 мл опаковка. Сега знам, че на една част от хората това ще им се стори много. Разбира се, не са малко парите, но зависи. Една част от хората пък дават за други хобита. На мен парфюмите са ми хобита. Дървесните нотки се усещат много добре. Нещо, което е почти като мастерпис, но все пак създателя на този парфюм е Quentin Bisch. Той по абсолютно никакъв начин не е случайен. За хората, които са в парфюмните среди и знаят малко повече за парфюмите, знаете, че всъщност той е създателя на Ganymede. Ganymede ми е, може би, в топ 5 на едни от най-хубавите парфюми, които мога да нося. Тествал съм го, поразносил съм вече, да кажем, нещо от сорта на 20 на милилитра Ganymede и мисля, че това нещо е по-евтиния вариант, който не мога да кажа, че е на 100% клонинг на Ganymede или нещо такова. Има неговата нотка, т.е. ако предпочитате малко по-масовите парфюми, Bois Imperial е варианта, който би ви препоръчал. Пръскам няколко пъти, 5-6-7 спрея обикновено за мен са окей и заминаваме, защото започва след малко мастер класа и както вече ви казах, фотографа, който ще ни помага, всъщност е фотограф на Leica, което е мега яко. Today we will do a small tour around the area and we will take some photos with the mobile phone, 14T Pro. What you want to ask me, there will be some points that we will stop and we will discuss some topics and we will do some settings in the phone and I don't know if you want to ask anything, and I will start. В момента имаме и Fire Performer, който служи като модел за снимане с телефона, особено в портретен режим и се получава доста ефектно. Тук обаче малко по малко вече започва да превалява, което не е изключително приятно, но какво да се прави? Това е положението. И най-интересното е тук навсякъде всичко е пълно с моторчета, от които трябва да се пазите. Но в момента цялата група отзаде снима човека, който е Fire Performer и тестват режимите
на камерата. Аз, както знаете, обичам да снимам малко повече с телефото обективи. Говорим 70, 200, примерно 100, 400, 600, 800 мм обективи. И обичам да хващам малко по-малките детайли, не съм толкова много в широкоъгълните обективи. И тук в момента намирам приложение за камерите на телефона, но при зум. При основния сензор не е толкова много. При основния сензор по-скоро за друг тип снимки, които сега ще пробвам да направя на сградата, която се намира зад мене. Положението е, че в момента отиваме към ресторанта вече, просто защото вали доста. И няма как да продължим с фоторазходката си. Иначе вървим по крайбрежната, но каквото и да ви покажа в момента няма да се види. Така че следващите кадри ще видите от ресторанта. Отиваме за вечера и после ще видим дали ще продължим нещо с разходката или сме вече изцяло към хотела. Най-доброто нещо, което успях да направя днес беше да се взема гортексови маратонки с мене, защото при такъв дъжд краката ми вече щяха да са вир вода. А в момента са изцяло сухи и топли, което е супер, защото тук като морски град духа вятър. И съответно като духа вятър и вали дъжд не е особено приятно, но това беше наистина добро решение. Ще вечеряме в много готина пицария. Това, което ми прави впечатление е, че тук страшно много обръщат внимание на детайла и на декорацията. На много места, където ходихме за момента, откъдето минахме, беше много добре направено всичко. Събрали сме се групата и сме на пицария. Сега ще видим и какво ще хапваме и ще покажа абсолютно всичко. Прибрахме се вече в хотела и честно казвам, аз съм супер изморен. Хареса ми тази разходка, която направихме, успяхме да позаснемем готини кадри, тъй като пък заваля навън и това спомогна доста за това кадрите да изглеждат една идея по-разчупени, една идея по-готини, но пък в даден момент вече заваля прекалено силно и нямаше как да продължим с самата разходка и се насочихме към ресторанта. Това, което ме направи впечатление е, че ресторанта беше страхотен от всякъде. Храната беше невероятно вкусна, страхотно приготвена и нещо, което поне за мен е много странно, е, че порциите са огромни. Може би ядох най-добрия октопод, който за момента съм ял в живота си. Беше наистина страхотен, изключително крехът, без абсолютно никакви жили, невероятно вкусен, много добре приготвен. За мен и за моя вкус беше наистина много добре, така че на ресторанта мога да му дам без никакъв проблем 10 от 10. На Xiaomi също за това, че са избрали този ресторант, че ни заведоха там. Мисля, че цялостно вечерният експириенс беше много интересен. А утре всъщност трябва да станем малко по-раничко, да отидем на закуска, да освободим стаите и мисля, че ще ходим към магазин на Xiaomi, като до там ще се поразходим най-вероятно и там също ще ви заснема разни неща и ще ви покажа. Това, което мога да споделя като мнение за телефона за 14T Pro, за времето, за което го използвах сега тази вечер и за снимките, които правих, е, че наистина има много добра камера и много добре се насочили към нощната фотография. Това също, което ме допада, е, че имаме много интересни вградени профили от Leica, като тези профили предават по-различен вид на самите снимки, които правите, както в портретен режим, така и в нормално използване на камерата и тепърва мисля, че ще предстои пълното ревю на този телефон. Поне според мен е много обещаваща машина, имайки предвид как се усеща в ръката, какви са му възможностите на камерите и с какъв хардуер идва. Пълното ревю, когато го направиш, ще го намерите в канала със сигурност, но поне за момента първите впечатления са, че телефонът е изключително приятен, особено за цената на която е, така че ще изчакате малко, за да ви направя и ревюто. Сега обаче аз вече лягам, защото нямам повече никаква енергия и ще се видим утре на закуска. Айде! Добро утро и от закуска. Взех си класически неща, които може да видите на една закуска. Има, да кажем, ще го да е разнообразие. И сега в момента хапваме набързо, пием по едно кафе и трябва да освобождаваме след малко, защото отиваме към магазин на Xiaomi. И ми е интересно да видя всъщност магазините на Xiaomi в Гърция как изглеждат. А пък закуската е това. Класически яйца, някакъв вид кашкавал, някакви салами, филийки, бекон,
И честно казвам, не знам защо дали ще успея да се преборя да го изям това нещо, защото обикновено не закусвам, ама в такъв тип случай се налага, така че сгъваме от това нещо и кафе задължително. Стигнахме и до магазина на Xiaomi. Сега ще разгледаме и ще видя всъщност дали има големи разлики спрямо нашите магазини, но на пръв поглед, честно казвам, нашите магазини ми харесват повече, как са подредени и цялостно като наличности, като количества, може би изглеждат по-добре. Сега ще ви покажа. Тук имаме доста варианти на пръкосмокачките роботи. И честно казвам, мисля, че пръкосмокачка робот е едно от най-готините неща, които може да се вземете за вкъщи. А има такива, които също имат и мопове и по този начин могат да мият. Не, за мен нещо е такова, е най-добрият вариант, който може да се складира боклука вътре. А някои от пръкосмокачките си имат възможности за автоматично измиване на подложките на мопа, което е още по-удобно. Ако не знаете, Xiaomi имат и всякакъв вид други електроники, имат сешуари. Има различни видове пръкосмокачки, има кантарчета. Отделно от това има всевъзможни самобръсначки. Има преносими помпи, преносимо компресорче, което се зарежда и после може да се напомпите гумите с него. Някои хора казват, че и за кола ставало доста добре, но аз не съм го изпробвал. Имаме различни видове акумулаторни отверки, т.е. тази тук е акумулаторна, тази също е акумулаторна, тази вече си е ръчна. Но изглеждат много добре и много голяма част от хората всъщност ги харесват. Разбира се, аксесуари, пауърбанкове, кабели, всевъзможни такива джаджи. Естествено има и преносими тон колонки. Тази мъничката изглежда много готино, може би да си я закачите на раницата, но в планината не харесвам подобно нещо. И тук имаме една мъничка пръкосмокачка, която върши чудесна работа, ако ще си чистите клавиатурата или някакви по-дребни неща. Това нещо е добър вариант. Разбира се, големите пръкосмокачки. Отделно от това тук пък имаме слушалките. Buds 6 още не съм ги тествал, но на една част от другите имам ревюта вече. На Buds 5 Pro със сигурност имам ревюта. Камерки. Точно тези модели тук са много адекватни, особено за цената си. Вършат доста добра работа. И всъщност можете да ги наблюдавате и дистанционно без никакъв проблем. Единственото условие е да са включени в тока и да са свързани с интернет. А тези камери тук вече се изискват хъбове и тях всъщност трябва да се използвате тези base station, за да можете да ги използвате, но това са и outdoor камери, там са вече малко по-различно ниво. Ето тези тук. Ако си изграждате някаква екосистема с Smart Judge, това е сектора, който има смарт контакти, хъба, към който може да свържете всичко, работи както с Bluetooth, така и по Zigbee протоколи. И отделно това има сензори за прозорци, за врати, за отваряне и затваряне. Това е една от най-готините лампи, която може да се вземете. Активира се с движение, работи на батерии 2 пъти, ако не се лъжа, мисля, че 3 батерии 2 пъти и е доста силна, издържат много време. Това е нещо, което със сигурност ще си купя съвсем скоро, тъй като искам да следя вкъщи влажността на въздуха. Това е едно много малко детекторче, което върши точно тази работа и пак може да бъде свързано към хъба цялостно в екосистемата. Това е диодната лента, която искам да взема и да тествам, искам да видя как ще изглежда, като идеята ми е да видя дали в компютър би изглеждала добре или по-скоро отзад на гърба на телевизора. Не знам дали може да се свързва по този начин, но е нещо, което искам да пробвам. Вече сте виждали ревютата ми на хранилката и на поилката за домашни любимци, които всъщност вече съм изтествал обстойно и мисля, че са едни от най-готините неща. Хранилката работи и на батерии, така че няма да се притеснявате, ако случайно спре тока, няма да има проблем с това нещо, животното няма да остане гладно. Линкове ще ви оставя долу в описанието, да може да видите и ревюто. Естествено цялата серия телефони имаме тук, имаме Note 13, имаме 14 и също така имаме Mix Flip, който ако искате ревю, напишете ми, ще гледам да уредя бройка да успея да ви направя ревю и да ви го покажа. Имаме кани за вода, имаме оризоварки, вече има и микровълнови, също така има и airfryери, в случая Smart. Ще ви оставя и ревюто на airfryера, в който пък правих кисело мляко. Една част от хората бяха много учудени, но да, получава се, може да се направите кисело мляко в него, няма никакъв проблем. Тук са изложени и пръкосмокачките, като за момента не съм тествал нито една от тях, не мога да ви кажа как се справят. Ако случайно се появи нещо подобно за ревю, със сигурност ще видите. Предполагам, че бих взел по-големия модел, но това ще зависи изцяло и само от лични предпочитания. Разгледахме магазина на Xiaomi. Има доста готини неща, но все пак си мисля, че нашите магазини, особено този в Ring Mall, е много по-готин.
Там има много работи. Ако имате някакви въпроси относно смарт хоум нещата на Xiaomi, не се притесняйте да ми пишете, тъй като при мен цялата екосистема е изградена покрай техните смарт хоум неща и с хъбове, камери и всевъзможни други работи. Така че там ще мога да ви помогна със сигурност като информация и да ви навигирам, ако ви трябва информация за нещо от тези неща. А сега в момента отиваме да видим тук една крепост, една кула и после отиваме да хапваме. След като хапнем, по всяка вероятност си тръгваме към България, защото имаме доста време път. Ето тук това е форта, до който дойдохме. А отзад, между другото зад него, се вижда и морето. Там е брега, има едни кораби в далечината. Има супер много кораби в момента и то някакви доста големички. За щастие в момента не вали, тъй като ако валеше, нямаше да мога да използвам озмото. Това може би е единственият минус на озмото, който не ми харесва, че няма, мисля, че никаква защита от вода, което е проблем и в този случай, ако ще снимате много в време, което е дъждовно, най-добрият вариант е да използвате екшън камера. Иначе в противен случай озмото е перфектно. Сега ще ви покажа тук и водата. Как мирише на море, направо е кеф от всякъде. Водата е супер чиста, тъй като тук солеността е много висока. Сега преди малко дойде това корабче, с което хората се размотават наляво надясно. Много голяма група излиза в момента от него. Но изглежда интересно, изцяло дървено. Това е доста интересен ресторант с магазин. Това е много яко. И ние сме към втория етаж. Малече е жега. Моята храна дойде. Това, което си поръчах е ръстик сандвич с картофки и бих казал, че изглежда повече от страхотно. Днес не изглежда много добре. От друга страна има между другото един много добре изглеждащ крок мадам, така че това нещо е супер от всякъде. След малко ще видя дали е окей и отделно от това ще пробваме един хот-дог, който е много странен, защото е с поширани яйца. И ще се разделим с Тошо един. Интересно е да го пробваме. Но предполагам, че сандвичът ще е страхотен, защото така изглежда хляба, изглежда много добре. Цялостно тук всичко изглежда много добре, просто за момента е топ. Нямаше как, поръчахме си един хот-дог, който изглежда много яко. Не мога да разбера обаче с какво вид хлебче е. В горната част имаме две поширани яйца, има бекон, кремвирша и соса предполагам, че може би е холандес, както при останалите неща, които виждаме днеска. Да, след малко ще го пробваме, предполагам, че и той ще бъде супер добър. Взех нещо сладичко за вкъщи, да го пробваме. Това като се пребера, ще го включа в видеото да ви покажа всъщност какво има. Така че с това нещо ще завършим влога, но вече в София.